Здравейте, скъпи приятели от Patreon и всички приятели от YouTube, които ме подкрепяте финансово. Аз съм Янсен Ван дер Штрудел. Моя страна, моя България. Със сигурност сте разбрали благата вест, че в България вече е изградено хранилище за радиоактивни отпадъци с инвестиция от 75 милиона евро. Ура, ура, фойерверки, ура, да ги знаме тук. Има трът. А за какво ни е то, ако смея да се питам? Имаме два куцащи реактора и в един момент хвърляме 150 милиона лева, ей така, за да имаме огромно е, наистина огромно, хранилище за радиоактивни отпадъци, 19 000 контейнера. За какво не е такова голямо, бе? За какво не е такова, бе? За какво ни е? Ама там няма опасност, защото ще има само отпадъци, които са обезопасени радиоактивни отпадъци. Ма това е за идиотите. Тези оправдания са гузна съвест. Никой не е искал подробности, никой не е питал там какви ще бъдат отпадъците. Но нашите гадове казват, там ще има обезопасени радиоактивни отпадъци. Не, това не са закратените. Какво означава обезопасени радиоактивни? Ако са радиоактивни, те не са безопасени. Ако са обезопасени, те не би трябвало да са радиоактивни. Щом са обезопасени, той е Трайко, той е мизерабъл. Здравейте, масони и масонки! Кандидат членове на масонската ложа Великия Штрудел. За вас имам специални шапки, с които се разпознаваме масоните и масонките. Има ги в черно, ако желаете, може и в жълто. За сивите вълци в сиво, както и за сивите вълчици. За тесекарите в синьо, а червената шапчица и за всички левскари в червено. За хубавиците в розово, както и за кокорчо и останалите кокорчовци. Кокорчо. Много ще отива. Скъпи масонки и масони, членове на масонската ложа Великия Штрудел, поръчайте своята шапка чрез лично съобщение до моят профил във Фейсбук. Цената е 15 кинта, което включва и доставката и до някой офис на Спиди. Не се мотайте, поръчвайте!